Здравейте, потребители на Box 7, аз съм Дейси и сега ще ви покажа как се прави вуаля от хартия. За това ще ви е необходимо един блоков лист, ножица и шишче или сламка. Сламка е по-добре, защото така. И първо правим квадрат. После изрязваме тази част. Тя няма да ни трябва. Момент. Така, тази част не трябва. Така, после разгъваме. Изгъваме на противоположната страна. Така, разгъваме. И просто хващаме ето така. И сгъваме. Така. На триъгълник. После взимаме този край и сгъваме до върха на листа. Момент. Така. С другия край правим също. Трябва да стане такова нещо. После обръщаме на другата страна и правим същото. Трябва да е плътно. После взимаме така и така и го обръщаме на другата страна, но няма такива сгъвки. Така, после обръщаме така, нали? Където са дупките. И така бушкаме единия край в другия. Трябва да го направим плътно, защото не трябва да има дупки. Момент само. Така. С другата страна правим същото. После хващаме тук. Тук се получава една дупчица. Трябва да духаме в нея, докато държим това. И ще се надуе самото лале. Момент.
И така получава се това. После трябва да разгънете неговите така наречени листа. Така. Така. После може да ги накъдрим с ножицата. Така. Опа. Гледайте само да не скъсате листата, докато ги кадрите. И после с шишчето или сламката, каквото имате, бушкате долу дупката.